благодатния свещен огън от самия гроб Господен в Иерусалим. Това е голяма благодат, която се излива в всички православни християни, които го срещат. По този тържествен начин Божията благодат, която Господ винаги излива върху тези, които се стремят и стараят да го прославят със своите дела преди всичко. Защото именно в това взаимно прославяне достига и до самия човек, всеки е вярващ човек. Това е връзката със Света Троица. Не направо Спасителят казва: Отче, прослави ме, за да се прославя и аз. Затова преди всичко се роди Спасителят на света. И се чу глас от небето: аз се прославих и вас ще се прославя. Винаги става това прославяне на Бога. И най-голямата духовна радост за вярващите и православни християни и именно тази, преди всичко, да прославяме Бога, да му благодарим за всички негови благодеяния, за да имаме вдъхновението и правото да търсим неговата божествена подкрепа. Затова се надяваме и вярваме, че когато посрещаме с благоговение този благодатен огън, се осъществява нашата пряка, непосредствена връзка с възкръсналия Христос. И прославяйки го, ние ще участваме в неговото прославяне. Това е целта на Бога. Иска да бъдем заедно, за да славим Божиите дела и ние да чувстваме Божията благодат, която пожелавам да се излива върху всички вас. Всички, които способствуваха, за да можем да донесем този свещен огън и в нашата катедрала, от тук да се разнесе и по цялата епархия, пък и в други епархии, тъй като и от Сливенска епархия, и от Ростовска епархия, и от други епархии бяха на летището, откъдето получиха този благодатен огън. Така още веднъж ви благодаря. Божията благодат да бъде за всички вас. Амин.